Здравейте на 10 ноември с Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович и първата ни тема, досещате се вече, е свързана с 10 ноември, тъй като преди 31 години се случи една ключова за държавата ни промяна с професор Веселин Методиев, който е тук при нас. Ще си говорим за тази структуроопределяща за нашето общество дата. Това след броени минути. Също така ще говорим за наградата за хуманитаристика на името на професор Богдан Богданов, който тази година се връчи на Найден Тодоров. 80 години от рождението на професор Богданов също така отбелязваме. С професор Александър Шурбанов за капак ще разговаряме за неговия превод на Манфред на Джордж Гордън Байрон. Изключително произведение на романтизма. А Александър Гюзелева е в една много красива обстановка. Каква е тя? Здравей, Шани! Здравей, Дими! Наистина много красива изложба тук в галерията на Националната художествена академия. С тази изложба се отбелязват 20 години от създаването на специалност мода в Националната художествена академия. Ще я разгледаме малко по-късно, ще си поговорим с преподаватели. Има и каталог към съпътстваща изложбата. Ето 20 години от тези 31, след промените, модата стана достъпна, държавно неконтролируема част от нашия живот. Много интересни студенти са излезли тук през тези 20 години, затова ще си поговорим малко по-късно. Благодаря ти. Ще чакаме с интерес този разговор. А ние вече с професор Веселин Методиев сме на съдбоносната тема 10 ноември. Ако искате, едно кратко есе сме подготвили за тази тема. Леко тъжно, но крайна сметка надяваме се поучително. Вижте го. Другарки и другари, предлагам да преминем към гласуване на предложението на Политбюро, който от членовете на Централния комитет е съгласен да се удовлетвори молбата на другара Тодор Живков да бъде освободен като генерален секретар и член на Политбюро и председател на Държавния съвет на Народна република България, моля да гласуват. Против. Въздържали се. Няма. Молбата на другара Тодор Живков се удовлетворява единодушно. Когато на 10 ноември 1989 година Тодор Живков е освободен от поста генерален секретар и член на Политбюро на ЦК на БКП, дългогодишният комунистически лидер изпада в нещо като кататонен ступор. Лицето му преминава през фазите на неверието, недоумението и пълната парализа. 31 години по-късно, при споменаването на тази дата, лицата ни продължават да издават същите състояния. Какво точно се случи и най-вече какво последва? Свикнали сме да си повтаряме, че дойде преходът, но за нас той е чудовището Хидра. Тайно й отсечеш главата и то пораства две нови. Не сме сигурни, свършил ли е или не. Преходихме от локанова зима към виденова такава, от режим на тока към режим на ценности, от град на истината към ранобудни студенти. Впрочем, единствено площадните революции останаха непроменлива величина, но и те, горките ние, се оказаха с преходен характер. Наказани нямаше. Нито за комунистически режим, нито за последвалите безобразия. Мутрите, поне онези, които оцеляха от братоубийствената сеч, се превърнаха в икономически, пък и не само елит. Културният бе заместен от чалгата или в най-общ план кича. Възпроизвеждането в подобна среда доведе до 2 милиона изчезнало население. Най-добре танковете да дойдат. За Бога, братя, не купувайте. Егат и държавата, щом аз съм и вице-премьер. Не по-късно от 800 дни, прочутото българско трудолюбие ще промени живота ви. Думи за историята останали без покритие. Но да не забравяме и хубавото. Свободата на словото, което се оказа, че мълци не разбират. Приемането в НАТО и Европейския съюз, а то ще рече свободно придвижване и партньорство с най-добрата част от света в момента, сбъдната мечта на поколения български еволюционисти и революционери. Еврофондове, метро, магистрала, вътрешна туалетна в почти всеки дом. И все пак защо на 10 ноември 2020 година лицата ни са същите като на безпомощния комунистически лидер 31 години по-рано? Вероятно има някакво обяснение. Да, трудно ни е, професор Методиев, като че ли да осмислим това време, може би защото бяхме вътре в него, вие пък съвсем вътре и като част от едно ключово управление по време на прехода. Да започна с една оговорка. Добре. Понятието преход е понятие на наука, на която аз не предналежа, на политологията. Така е. В историческото познание, на което аз предналежа,
термина, с който се обозначава времето след падането на Берлинската стена, е посткомунизъм. В огромния случай от историографията, която се е натрупала. И когато говорим от историческа гледна точка за това време, е малко по-коректно да мисля да се говори с този термин. Това е оговорката. Да. Иначе, това, което видях, много ми хареса. Видях, че вие сте автор. Вашето лице няма нищо общо антропологично с лицето на този човек от преди 31 години. Уверявам ви, аз ви гледам по телевизията доста време. След това се виждаме вече и заедно сме. Нямате нищо общо, не само вие. Значи, много хора в България не са имали нищо общо в този културологичен смисъл. От историческа гледна точка можем да разделиме поне на 2-3 категории българското население в тоталитарната държава. Едната категория безспорно са хората, които са извършили насилие, гигантски насилие. Едната група хора са хора, които безспорно са развратили българското общество, особено след 60-те години. И там Живков има страшен принос, защото той е умел играч в разврата. Той е един прост човек, но хитър. Ние в нашата действителност познаваме от Андрешко насетне много прости и хитри хора. Мисъл, Андрешко е такъв хубав образ. Прекрасна квинтесенция на простотията. Точно на тази простащина, която е хитра. И разбира се, има една трета група хора, които мисля, че господин Михаил Неделчев използва едно понятие, утвърди го в някаква степен, на мен ми харесва, са преживели времето в една стоическа нормалност, казва той. Стоицизма като антично мислене беше познаваемо за културните хора в София, в Пловдив, в големите градове на страната, да кажем. И този стоицизъм даваше шанс да си нормален. Тоест да си по-скромен, тоя недоимък да не те лашка така жестоко. И ако приемем, че това са поне една възможност за групиране на населението, то тогава надеждите на 10 ноември са различни в различните групи. И опитът да бъдат поставени под един знаменател е трудно. Какво се е случило на 10 ноември, е важно да се отбележи, че е нещо половинчато. Тоест тези храбреци в кавички, които са направили преврата, не си го и направили до край, защото те хем ще благодарят на Живков, хем след 2 седмици ще кажат, че си оттеглят благодарностите, а след още няколко седмици ще го арестуват. Това е много типично за хора, които не могат да носят отговорност. Те са се смачкали под натиска на Горбачов. И падането на Берлинската стена, което е часове буквално по-рано. Да, и което пак е дело на Горбачов. Разбира се. Но като се четат документи от това време, се вижда, че още преди 7 ноември, т.е. след 1 ноември, започват тези разговори, които участва активно съветския посланик. Човека, който притиска Живков да се оттегли, е съветския посланик. Не са Петър Младенов, Луканов, Джуров или Бог знае кой. Естествено, че няма кой друг да му влияе. Да. Събитието има този исторически контекст. И когато го оценяваме сега, 31 години по-късно, би трябвало за честа на този контекст да го съобщим. Иначе, вътре, в тези хора, които са влезли в тази система на разврата, имало пак различни хора. Аз помня, например, че на пленум на Комунистическата партия, преди още далеч да се приемал, значи декември 89-та година, един от участниците в пленума, между другото професионален историк също, беше казал в своята реч, че трябва да мислим за периода, в който нашата партия ще се окаже в опозиция. Това бяха думи, изречени през декември 89-та, които във всички случаи са стреснали този Централен комитет. Но явно е, че част от хората са съзнавали, че идва време, в което вече ще трябва да живеят в друга ситуация. Въпросната личност, доколкото знае, още през есента на 1988 година е канена, за да напише един исторически разказ за българския парламентарен модел, кога са се сблъсквали, какво е власт, какво е опозиция. Защото за комунистическите гаулайтери това не е било познато. Кажете му името, той не е тая. Тъй като не цитирам документ за това, иначе човека завърши живота си и мисля, че във времето ще се видят много от неговите професионални достоинства и гражданско поведение. Остана си до края на живота си убеден в лявата идея, което също си защо? Е не, разбира се. Нещо съвсем естествено. Именно поради липсата на... Но той не е сам, това съм сигурен. Значи имало е доста голяма група хора, които са мислили, че трябва да се готвят за това. Същевременно
Вероятно, групата на насилниците се е трансформирала и в група на тарикатите. И така са произведени тези групи, които в последствие са взели разни места. Нашата държавата се оказа окупирана след промяната от подобни, както вие ги наричате. Да, не знам дали са тарикати или са просто хора, които наистина умеят да влезат в една такава ситуация. Националните служби за сигурност, репресивния апарат на тоталитарната държава, са изпращани служащите там, това излезаха документи, да завършват кратки курсове по стопанска дейност. Тоест, те са с указ 56, са почнали да се подготвят за тази дейност. Тоест, насилниците ще се превърнат в такава група хора. Доколко те са успешни капиталисти, аз мисля, че единици са. Тоест, българският капитализъм в някаква степен все още не е стигнал до това ниво, в което обществото да изпитва така удовлетворение от него, както да кажем, от капитализма в Великобритания или в Германия. И то е защото тежи ни това посткомунистическо наследство. Да, много разочарования се натрупаха в този преход. Може би защото и надеждите бяха прекалено големи, че едва ли не с една магическа пръчка ние ще станем една малка Германия, това е свързано пак, кой какво очаквал. Значи, тук пак няма общ знаменател. Аз, например, имам... И ние как да знаем какво да очакваме? То никой не знае. Аз ще ви кажа, аз имам спомен от очакването, че ще се махнат трабанчетата, москвичите и жигулите и ще се появят БМВ-та и Опели. Това беше страшно очакване сред шофьорите в София, да кажем. Аз карам кола в този град от 1975-та. Може би част от хората, които ни гледат, не са били родени. Тоест познавам автопарка на града. Такива коли изчезнаха наистина старите бързо. И помня покойния ми прекрасен приятел Бохемата Христо Калчев, който дойде с едно БМВ да ми се похвали 94-та година. Беше го купил на стара размера. Естествено. Така че в това очакване какво се случи, има две направления. Едното е материалното. Всички очаквахме да живеем като тези хора в Европейския съюз. Второто е духовното. Там очакванията бяха по-малки и сред по-малки групи хора. И там, как да кажа, разочарованията са различни от тези в материалния свят. Може би недоимъка на социализма, както го наричат, да породи, и съм сигурен в това, че е породил едно непремерено отскачане в искане да имам. Например, да си купя дънки, които струваха 12 долара в Кораком, беше цяло събитие в целия ми живот. Аз бях на 33 години, когато дойде това обръщане, 32. Аз имах един чиф дънки. След това, до ден днешен, не знам, не съм ги брил, но със сигурно 15 чифта дънки. Ако по това мериме, това е благополучие. Не мерим по това, естествено. Но материалният свят на хората, битово, се е променил. Той се е променил и технологично. Тоест, случиха се и други неща. Например, ако ще мерим времето след 1989 година и го правя пред студенти в Ново Българския университет, където аз преподавам, знам, че говоря пред момчета и момичета, които са родени 1990-2000 година. И меря времето до 2004 и след това. Защо 2004? Защото 2004 е годината на големия интернет бум в София. И в България. Генерално страна. Ние сме държава в Европа с най-бърз интернет. И тези момчета и момичета така ме разбират. Ако аз почна да меря времето през неща, които ние сме очаквали в 89-та година, те няма да разберат какво им говоря изобщо. Така че важно е и публиката. Хората, които се вълнуват от това какво се е постигнало. В някакъв смисъл безкрайно завиждам на тези, които са родени края на 90-те и са си спестили онова, което на нас ни се случило. Колкото и да беше интересно, беше доста. С благородна завист на хора, които имат памет. За сега. Примерно, семейство Стоянович има памет. Или друго семейство. Не сте изключение. Петрови. Естествено, как? Което е много хубаво. Има такива градски българи. Към тях аз изпитвам изключително преклонение. Това са хората, които нямаха и неоснователно големи надежди. Например, в 1990 година част от тези хора искаха просто да отидат да видят роднините си, които бяха невъзвръщенци в кавички. Нали. Тези хора постигнаха това. Други хора искаха да върнат апартаменти на бащите и на бабите си. Върнаха и това. Тоест, има някакъв процес, в който, примерно, градските хора успяха да стабилизират някакво друго живеене,
близко до това, което имаха техните роднини в Франция, Германия или някъде, в Съединените щати. Но как да изобразим една психологическа депресия, която, съгласете си, я има в българската нация? Тя се изразява в най-различни посоки, чувство за несправедливост под някаква форма. Чувството за несправедливост е най-важно. Иначе депресарското мислене е характерно за по-интелигентните хора. Те са по-малко, така че да са живи и здрави. Да не ги броим. Да бъдат самотни. Добре, дайде за разочарованието да говорим. Но справедливостта е истински проблем. Тоест, ако някъде може да търсиме разковниче на желано и постигнато, то е в областта на справедливостта. И наистина тук нещата са трудни за анализ. Пак да кажа, аз не съм човека, който ще го направи. Защото от една страна трябва политологични умения, от друга страна трябва правни знания и умения, от трета страна трябва да има история на правната мисъл. Аз познавам, поради това, че занимавах с история на държавните институции, като млад, забранените учебници на професор Владикин, професор Александър Гергинов, на Баламезов. Нали, познавам българската правна мисъл от 9 септември. И съм възхитен. Значи това, което съм чул от тези хора, е просто невероятно. Същевременно съм правил един сборник с един колега за българските конституции и конституционни проекти и познавам какво са писали български юристи по тази тема след 9 септември. Разликата е гигантска. Тоест, въпросът е и какво е наследството в твоя занаят. Ако в моя занаят, историографията, наследството стана някакви конфликти между нашите и вашите, кой как чете близкото минало, което беше някакъв електорален разговор. Това не беше разговор между историци, а беше кой как ще защити на избирателите на БСП и на хората срещу БСП. Това си, дори история БГ много трудно мина през един път да престане да бъде такъв тип електоралност. Няма смисъл от това. Това не е разказ по история. Това е разказ за електорати. Нямаме нужда от това. Но имаме нужда от знание какво представлява съответния дял от познанието. В смисъл, примерно, аз се занимавам с това и пиша, за да си разказвам на себе си, пък ако стане и за хората, ще го надам и на хората да го прочитат, какво представляваше мое занаят от моята гледна точка. Какво представляваше професор Николай Генчев в Софийския университет. Един шармантен човек, който във времето в 90-те години отиде в някакви други неща, почна да обяснява нещо друго, не ова. Или други такива колеги, някои от които все още... Но имаше такива завои. Тези неща са любопитни. И те дават шанс да се навлезе в темата за справедливостта. Защото за мен, и това си бях подготвил да кажа основно, като ме поканихте, голямата драма на времето до 10 ноември е, че всичко се правеше, за да се унижи човешкото достоинство. Фактически онази власт дирибействаше върху човешкото достоинство. И сега, когато трябваше да възстановим човешко достоинство, ние не знаехме точно какво възстановява. Нас ни беше трудно да се ориентираме как да пазиме себе си и собственото си достоинство. Слава Богу, това е завършен процес, според мене, но това не е обществен факт. И оттам въпросът със справедливостта е много тясно свързан. Добре, тъй като естествено времето ни изтече, той за такава тема ние с вас може да си говорим около 6 дена. Но в крайна сметка изминаха 30 години. Това е класически период, исторически, след който вече може да се оценява трезво. Смятате ли, че ще успеем абсолютно така извън точно тези политически пристрастия, Левски, ЦСКА от гледна точка на историзма, да кажем какво точно се случи тези 30 години, кои бяха провалите, кои бяха успешни? Ами мисля, че имаме много големи шансове. По две причини. Първата е, че старите все пак помадряхме от самия социален опит. И второ, че младите нямат обремененостите на посткомунизм. Да, тоест тези две неща са предпоставка... Позитив, да, това е много голям позитив. Тези две неща са предпоставка да се случи това, което вие казвате. Като казвам младите, не само тези, в които сега са на 20, може би всички родени след 1980 година. Защото те са били малки деца в 80-те години, а и 80-те години беше друго време. Нека съвсем се разклащаше и разпадаше всичко. Но те имат шанс, тези хора, които в момента са, да кажем, между 20 и 40. Те са хората, заедно с от възрастните, тези, които са склонни. С ваша помощ, вие, които сте именно на една академична позиция, която може от тази гледна точка, моето поколение все още има такъв тип обществено задължение. Много ви благодаря, професор Методиев, с когото си говорихме за 10 ноември, 31 години по-късно. Продължаваме напред с галерията на Националната художествена академия, където се открива изложба, посветена на 20-та годишнина от откриването на специалността мода. Шани, ти си.
Дими, слушах с внимателно вашия разговор. Част засегнахте и темата за облеклото, мечтата да носиш панталон какъвто искаш, но не можеш преди 89-та година, ако ще да са дънки, ако ще да каквото и да е. И се сетих как след 89-та година многообразието, модното многообразие навлезе в живота. Ние понякога хаотично, с много грешки, ако си спомним костюмите от пясъчна коприна, съчетани с хавлиен чорап и какво ли още не. Но 11 години след промените, всъщност в Националната художествена академия се създава специалност мода. 11 години минават. 20. Да, но след 89-та година. Да. А, всъщност права сте, да. Толкова години минават, докато се създаде тази специалност мода тук в академията, която всъщност и задава цялостния стил чрез своите възпитаници в нашето общество. Да. Действително, преди 20 години се създава специалността не случайно в художествена академия, където е мястото. Мястото на изкуствата. И това, което сме защитавали като верою през тези цели години, да възпитаме тези млади хора в висока степен да разбират изкуството, да се влияят от него и с голямо естетическо чувство да продължат да налагат, след като излязат от нашите ателиета, да могат да защитат и да представят пред обществото наистина нещо качествено. И цялата изложба, която е представена, това са акцента младите хора. Младите хора, които са завършили тук, това са бакалавърски, магистърски техни колекции. Чия е сборна през годините. Пред годините. Разкажете за фотографиите, които виждаме зад вас, професор. Да, тези фотографии тук са естествено на наша възпитаничка, която е Рафаела Рафаелова. Това е нейна магистърска работа преди години. В момента е даже при нас преподава след успешна защита на своята докторска дисертация. Тъй като един от основните стожери, които крепят модата, това са традициите. Тя е стъпила тук в случая върху традицията, за да изгради своята колекция. Като говорим за началото, трудно ли започнахте преди 20 години? Вие сте от самото начало. Да, преди 20 години, вероятно, имаше трудности, без трудности някакси няма да може, те трябва да се продоляват, но благодарение на екипа, който беше създаден от преподаватели, професионалисти, точно в конкретни области, успяхме да изградиме една цялостна стратегия. Нашата цел беше обща. Това е много важно. И през годините успяхме да реализираме много успешни дизайнери. И не само в областта на дизайна. Тук имаме в областта на всичко, което на дизайна на облекло има предвид. Да. Всичко, което включва дизайна, да било то аксесуари, било то грими специални ефекти, било то стайлинг. Това са наши кадри, които работят навсякъде в тези ключови институции и в телевизията също. Да, защото обикновено, ще ви питам за студентите, обикновено, когато някой пробие извън България, в чужбина, тогава тук казваме, ето, нашето момче или момиче проби, но да. Тук работят навсякъде много ваши възпитаници. Да, те работят и за чужбина, има успешни брандове, които са създадени, но от тук, между другото, младите хора, цялата тази изложба придружена от този каталог, който също е дело на млада архитект, която е учила в чужбина. Кристина Танчева се казва. Логото също е нейно. И тя създаде придружаваща. Ето. Може би виждате. Поредица от събития се отбелязва тази 20-годишна. Тук са всички наши. Да. Не всички, разбира се. Част от успешно завършилите, реализирани студенти, след което всички основни преподаватели, които водят основните дисциплини, с техни съответно студентски работи, които са подкрепени от тях, разбира се, от преподавателите.
Предполагам, че този каталог може да бъде закупен. Важното е да кажа, че откриването във формата на вернисаж е днес. Изложбата ще продължи до 27-ми. Професор Богданов, сега ще ви оставя, за да отида да поговоря с ваш бивш възпитаник и настоящ преподавател в академията, Александър Гергинов. Той носи докторска степен, доктор Гергинов. От ваша гледна точка, вие сте възпитаник на първия курс. И малко след завършването, две години, вече се присъединявате и към преподавателски екип тук в академията. Как изглеждат тези 20 години, всичко, което виждаме зад нас, пред нас? Те изглеждат така за мен динамични, любопитни, ако ги погледнеш отстрани. Каталога показва голям процент от тези интересни проекти, които са създадени през годините. Информацията изобщо и това, което е минало през мен от една страна като студент и като преподавател сега, е изключително така ценна, защото в крайна сметка всички тези събития, награди, празници и така работа съвместна с колегите ни създаде една история и създаде много положителни спомени. От началото, преди 20 години, когато сте влезли като студент тук, развили се тази специалност, следвайки възможностите, които се предоставят тук в България? Бих казал да, защото аз смятам, че много голям процент вече от завършилите колеги са реализирани и продължават в посока на индустрията мода в различни насоки, като дизайнери, като стилисти, като хора, които работят и като консултанти, свързани с различни марки, собственици на марки. Така че в началото беше наистина по-трудно, имаше много малко възможности, но сега изграждаме все повече и повече канали за реализиране на нашите студенти. С няколко събития се отбелязва 20 годишнината. Тук зад нас и всъщност пред обектива на камерата на нашия оператор, са подбрани няколко модела. Да, представяме няколко така знакови събития, ако мога да кажа. Февруари имахме в началото на годината, направихме едно събитие, което акция 2020, представено в Чешкия културен институт. Селекция от дизайнери и авторски облекла на наши възпитаници от различните випуски. Част от тях виждаме тук. Евентуално, казвам евентуално, спрямо ситуацията, какво предстои до края на 2020? Ние планираме и няколко други събития, които в зависимост вече наистина от нашето положение. Предвиждаме различни изложби, не само на и дизайн, разбира се, индивидуални такива и няколко изложби в посока рисунка и модна илюстрация, защото все пак ние съчетаваме различни фактори и създаваме, нали, това изкуство. Много ви благодаря. Стискам палци, надявам се да се състоят тези събития и да сме заедно да дойдем да ги представим от БНТ Култура БГ. Благодаря много. Каня зрителите, екипа, Дими, теб. Много е красива изложбата. Видяхте само част от нея. Елате от днес в галерията на Националната художествена академия. Благодаря ти, Шани. А ние продължаваме след малко с разговора за наградите за хуманитаристика на името на професор Богданов, но преди това няколко акцента културни за днешния ден. Тази вечер предстои премиерата на най-новия филм на режисьора Лъчезар Петров на Прага, последният от трилогията му от късометражни филми. Първите два са Ангели и Сановидеца. Той работи изцяло в сферата на независимото кино и сам продуцира филмите си. Историята на филма проследява шокиращите преживявания на героите, попаднали в плена на известен похитител. Забравили миналото и дори имената си, те имат само един изход – да открият и победят похитителя. По думите на Борис Кашев, който е в ролята на главния герой Виктор, това е философски филм за избора, за изхода и за прошката. Във филма специално участие има Ники Сотиров.
Участват още Анастасия Левордашка, Марина Георгиева, Божидар Попчев и Калоян Лучев. Прожекцията от 19 часа в салона на арт-сцена на Шипка. Аз съм Манол. Ще ви помогна. Кинолитературният фестивал Синелибри е към своя край. Тази вечер в културен център Г8 може да гледате британския психологически трилър «Заливът на тишината» под режисурата на Пола Ван дер Оест. Историята ни среща с съпрузите Розалинд и Уил, които на пръв поглед изглеждат като напълно нормално семейство. Всичко между тях е спокойно, докато Розалинд не става заподозряна в убийството на сина си, а съпругът е единственият, който вярва, че тя е невинна. В един момент тежката истина за миналото изплува и това променя всичко. В главните роли ще видите Олга Куриленко и Клаес Банк. Началото е в 19 часа и 30 минути. Ти, лут ли си? Да се оставиш фаровете да светят! А ти, дебил ли си? А ако ви се ходи на театър, то тази вечер на сцената на театър София може да гледате постановката «Кашонът» от Клеман Мишел под режисурата на Калин Ангелов. Жанърът е определен като модерна ексцентрична комедия, в която с младежка енергия и ентусиазъм задъханият ритъм на ситуациите поражда верига от прибързани и нелепи действия между героите. Екипът залага на импровизационен подход, като на сцената се използва звученето на барабани, през които минава цялото действие и по този начин се счупват ситуациите. Има история за любов, както и за прошка. Наистина ли трябва да успяваме да се справим с всичко на всяка цена? Потърсете отговорът в Театър София от 19 часа. Култура БГ остава да видите. Найден Тодоров с награда за хуманитаристика на името на професор Богдан Богданов. Манфред на Джордж Гордън Байрон в превод на Александър Шурбанов. Останете с нас. Продължаваме с обещания разговор за наградата за хуманитаристика на името на професор Богдан Богданов. Добре дошъл, каза на доктор Христо Чукорлиев. Здравейте. Който е и член на журито, избрал Найден Тодоров за лауреат на тази награда. Доктор Чукорлиев, трудни времена, трудно време и за наградата за хуманитаристика на името на професор Богданов. Как все пак успя да се случи? Всъщност, както си казахме, казването вече реализира случването. Да. За съжаление, тази година заради епидемиологичната обстановка не успяхме, каквато е традицията, на рождения ден на професор Богданов 2 ноември да връчим тържествено наградата, но обявихме, че журито е присъжда единодушно на майстор Найден Тодоров и с това четвъртия лауреат на наградата е вече факт. Това се случи на 2 ноември. На 2 ноември обявихме, като в първия момент, в който е възможно и ситуацията стане малко по-благоприятна, ще проведем и церемония. Ако искате да чуем и лауреата Найден Тодоров, да чуем Найден който Тодоров. Сме записали. Чуйте господин Найден Тодоров. Хората сме, трябва да бъдем преди всичко човеци. Това е една думичка, която, как да кажа, все по-малко се използва. И трябва да работим за това, да се развиваме като общество и като човеци. Аз познавах съвсем бегло, за съжаление, Богдан Богданов. Но това беше един човек, от когото всеки можеше да научи нещо, от когото всеки можеше да се възхищава. И това прави подобен тип награда един път хубава за мен, защото да получиш наградата на името на човек, когато уважаваш, е нещо много специално. От друга страна, нека да помислим за това какво се случва днес на този свят. Хората са разделени. Хората са агресивно разделени. Днес ние имаме нужда повече от всякога да намираме онова, което може да спре това разделение и което да ни обедини обратно. Имаме тази нужда и всеки един от нас търси съзнателно или подсъзнателно как това да се случи. За мен, аз съм намерил моя начин и той е зад мен. Това е Зала България, това е Софийска филхармония, това е музиката.
Хубаво е да сме различни, но бидейки различни да бъдем обединени. Ето това е най-невероятното. Това прави едно общество наистина ценно и това прави хората човеци. Да бъдем различни, но като общество да бъдем обединени. Това търся аз чрез музиката, да търсим онова, което ни обединява, оставайки различни. И според мен това е едно от нещата, които може би по някакъв начин ме свързват с начина на мислене също и на Богдан Богданов. Защото идеята му да създаде нов български университет не е била случайна. Той е искал да се изградат нов тип хора, хора с ново мислене, хора, които да се учат да бъдат различни и в същото време да се учат да живеят и да работят заедно. Затова аз смятам, че се занимавам с нещо изключително. Работейки с хората, аз виждам хора, които са толкова различни. Ето го един оркестър. Един оркестър е съставен от цигулки, виоли, чели, контрабаси, обои, тромпети, валдхорни, ударни, пиана, страшно много инструменти, различни инструменти, които на пръв поглед нямат доперни точки. И няма нищо по-красиво като звучение на този свят от един симфоничен оркестър, защото тембрите, които той притежава, това са различните, на пръв поглед, несъвместими неща, които обаче правят красотата на музиката, защото тя е красива точно, защото тембрите вътре в симфоничен оркестър са различни. Хората правят едно и също, имат една идея, бидейки различни. Продължаваме нашия разговор с доктор Христо Чукорлиев на тема наградите за хуманитаристика на името на професор Богданов. Видяхме лауреата Найден Троп. Не мога да ви лъжа, аз изключително се радвам, че именно Агустин Тодоров е взел тази престижна награда, защото неговата битка за опазването на духовността и конкретно музиката, но генерално духовното пространство в страната е огромно. Журито също беше много радостно, когато това име се появи като номинация и както и професор Тодоров заяви, единодушно, с голяма радост избрахме Найден Тодоров за носител на наградата и слушайки сега това, което той казва, се почувствах още по-радостен и много ми хареса това негово сравнение за това, че имаме нужда от обединяване и че оркестъра сам по себе си е съставен от различни части, които нямат нищо общо, но са събрани заедно и по някакъв начин създават хармония. И си помислих, че това е и университета. В университета има различни специалности, които наглед нямат нищо общо, но един истински университет е жив организъм, в който те са свързани едни с други, общуват по един или друг начин. И това е един от идеалите на професор Богданов, че значимият човек не може да бъде знаещ и можеш само в едно. Той трябва да умее и да може много неща. И майстора Найден Тодоров получи наградата не защото само е добър диригент, а защото е добър и във всички останали неща, които прави. Добър менеджер е и има една гражданска позиция, която е достойна за уважение и допринася за това нашето общество да става все по-добро. Абсолютно съм съгласен с това и той многократно го е доказвал във всичките си проявления в общественото пространство. Да кажем някои думи, разбира се, за професор Богданов, един от най-умните хора, с които живота ме е срещал. Той е наистина един символ на вашия университет и той е непреходен символ, доколкото знам. Очакваме и паметника, който ще се издигне в двора. Да, настоятелството на Нов български университет учреди тази награда в 2016 година, годината в която ни напусна професор Богданов и тази година е четвъртото издание, годината в която той ще навърши 80 години. За рождения му ден 2 ноември, който отмина, в двора на университета вече е поставен паметник, но заради обстановката, както ви казах, да. Няма откриване, чакаме по-добри дни. За да открием паметника и да връчим физически наградата на майстор Тодоров. Но като сме казали, че тези неща са се случили, те са се случили. Точно така. Добре, преди да завършим, каква е вашата визия въобще за начина по който ще се провежда висшето образование от тук нататък? Клиширан вече въпрос, но важен. И ме изненадвате с него.
като всички неща около нас от живота, висшето образование не може да остане консервативно и да се придържа към някакъв стар модел. Както и професор Методиев по-рано каза, тези хора, които влизат като студенти в университетите, са родени след 99-та година. Те нямат идея за време без интернет. Някои от студентите ми дори не знаят какво е компакт диск, тъй като слушат музика през Spotify, MP3. Да си затваряме очите за тази огромна промяна е неразумно. Трябва да се намери среден път, който да комбинира старите методи, които са доказани, с тези нови методи, които навлизат. И едно от хубавите неща на този вирус, ако има такива, е, че той провокира висшето образование да излезе от това статукво, в което беше застинало. Да, добре, ще видим и резултатите какви са, защото за пръв път това е, както се казва, един вид социален експеримент, в случая образователен експеримент, и ще видим завършилите студенти на какво ниво ще са. Това също е любопитно да се види. Според мен няма да имаме изненади. Ако имаме още минута, това, което ме изненадва мен като преподавател, е, че когато преподавам онлайн, студентите не си включват камерите, повечето от тях. Когато ги виждах в зала и задавах въпрос, повечето от тях се притесняваха да говорят. Сега, когато не ги виждам и стоят за тази завеса, са доста по-смели и общителни. Ами това, да, не знам. Тук има един психологически дисбаланс, очевидно, в и липсата на комуникация, като че ли най-големият проблем на комуникативност се изразява от специалиста като един от най-големите проблеми и на ученици, и на студенти днес. В световен план, разбира се. Така и ще се търсят начини това нещо да се промени и поправи. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Ще очакваме и следващия лауреат до година, който е той, както и церемонията за връчването на наградата на Найден Тодоров. Благодаря ви. Благодаря ви. А сега продължаваме с класиката на романтизма «Манфред» на Джордж Гордън Байрон в превод на Александър Шурбанов, който е на пряката ни линия. Професор Шурбанов, дали се чуваме? Да. Здравейте. Много се радвам, че имаме възможността да говорим по толкова красив повод. «Манфред» е едно класическо произведение на романтизма, което бележи, можем да кажем, и цялата епоха. Нека кажем, професор Шурбанов, това не е първият превод със сигурност, който е направен на това класическо произведение. Не, ние имаме много преводи на «Манфред», които започват още в края на 19 век и до Втората световна война се натрупват 9-10 такива варианти на български на поемата. Да, като че ли най-известното до този период е на Гео Милев, но аз се сещам също и на Людмил Стоянов, на Кирил Христов. Това са доста от известните български поети, свързани с романтизма по някакъв начин, са опитвали да претворят тази на произведение на български език в различни епохи, с различни езикови инструменти, които малко по малко, за съжаление, устаряват и винаги трябва да се опреснява тази връзка с големите творби на литературата, особено в поезията. Да, и вашия труд е наистина впечатляващ, що се отнася до един много сложен език, какъвто е този на Байрон, но нека кажем някои думи и за самото произведение. То наистина е така, бележи епохата. То е създадено в онзи кръг, когато Байрон и семейство Шели, и не само, пребивават в Швейцария. Влиянията се усещат, аз като тежък почитател на Гьоте веднага се усеща. Влиянието, не мога да кажа пряко, но има такова на Фауст. Има влияние и от други произведения, но то е самостойна класика някакси. Съгласен ли сте с това? Да, самия Гьоте признава това. От начало, когато се появяват такива инсинуации в английския печат, че Байрон едва ли не е заемал, откраднал някакви предишни и то доста значителни неща в литературата и ги е присвоил. Байрон е много потресен от това
И той сигурно е бил доста облегчен от думите на Гьоте, който казва, че все пак всичко, което е взел от него Байрон, е претворил в нещо съвършенно различно, което е знак за гения на този високо интелектуален поет. И мисля, че има наистина един съвършенно различен рекурс в творбата на Байрон. Разбира се, темата Фауст вече в други измерения съществува в съществува и у Марло, не само у Гьоте. Ами, че и Шекспир, влиянието на Хамлет също е осезаемо в това произведение. Също, да, също усеща се и Милтън. Изобщо интертекстуалността при Байрон винаги е много силна, защото той наистина е, освен че много спонтанен и емоционален поет, той високо интелектуален и винаги отпраща към други неща и той го прави съзнателно. Не го прави като имитация, като подражание, а по-скоро като разговор с предишни творци от неговия ранг. Много ви благодаря, професор Шурбанов, за този разговор. Благодарим ви за превода на това класическо произведение на романтизма. Четете го, уважаеми зрители, има какво да познаете най-малкото за тази епоха, за Алпите, хълмове, вещици, богове от най-различни митологии ще се срещнат с желанието на човека да се измери с Господа и да оправдае собственото си предателство. Ще е много интересно произведение. Корицата е на Кирил Златков, когото също поздравяваме от сърце. Сега отиваме напред към музея Борис Христов, където започна фестивала «Музиката с много лица». Това е първия фестивал, който правим под названието «Музиката с много лица». Малко ще върна назад календара, за да кажа, че дългите дни на мълчание и на самоизолация, които почнаха преди няколко месеца, при нас бяха нарушени с настъпването на топлото време и с настъпването на мига, в който ние трябваше да продължим традицията и за 16-ти път да направим своя фестивал на изкуствата Борис Христов. И ето, че вече започнахме един фестивал, който има идеята да представи музиката с много лица, но нека да не се подлъгваме, че това е опит да се представи музиката в различни жанрови направления само. Идеята за многото лица е тази да представи преди всичко изпълнителите и да даде възможност за изява на многото им таланти. Венцислав Диков е един типичен представител на артист с много дарби. Той е завършил в Германия класическа китара. Семейството му е изцяло свързано с музиката и естествено, че Венци е трябвало да тръгне по пътя на музикант. Но в един момент той се отдава и на рисуването и затова почти всички негови изяви са свързани и с изобразителното изкуство и с музиката. Артиста никога няма ваканция, това съм убедена, защото в мига, в който се правих своята селекция и се обаждах на нашите артисти, с които най-често работим, те сякаш се оказваха готови да приемат идеята и на момента, дали чрез импровизация, дали чрез утвърждаване на определена идея, избирахме конкретно техният начин на изява. Такъв е, например, концерта на Ангелина Манчева, която ще свири на цигулка и същевременно ще пее, но ще представи един млад талант. Такава форма на изява избра и Мариана Цветкова, която участва в моноспектакъл, но и представя млади таланти. В този фестивал участвам по покана на госпожа Елена Драгостинова, която е директор на къщата Борис Христов.
Аз съм пяла много пъти тук, имала съм много изяви, но сега за първи път приех и да свиря, което е само единствено заради госпожа Елена Драгостинова, защото по принцип вече се занимавам с преподаване и не свира така активно, както преди. Сред щедрите майстори, които поставят до себе си младите таланти, разбира се и Милена Молова, която ще свири клавирни вълшебства на 2-4 ръце, заедно с Анжела Тодорова. Това беше от нас за днешния ден и тъй като всички знаете, че след Брамс най-много обичам Майли Сайрас, завършваме с една нейна песен. Гледайте ни, утре започваме в 11.